Здравейте, скъпи зрители! Вие сте със седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 срещу течението. Днес ще говорим за изборите в България и в Европа и какво ни донесоха те. Поканила съм висок гост, доцент Григор Сарийски. Благодаря ви, доцент Сарийски, че приехте поканата ми. Аз благодаря за поканата. Но първо искам аз да направя един анонс, ако позволите. Ако забелязахте, до вчера Централната избирателна комисия някакси не смееше да каже колко е избирателната активност. Три дена стоя на 20,4. Хайде да пуснем четвърти номер, колеги, да видят картинката на ЦИК. Така, обърнете внимание колко са гласоподавателите. 6 милиона 590 и колко хиляди и 275. Близо 6 милиона и 600 хиляди гласоподаватели има. От които са гласували 2000, чакайте, че не виждам, не си записах, някъде към 2 милиона и 400 хиляди. Което прави именно тази 34,41% избирателна активност. Значи до 16 часа в изборния ден, който започна в 7 ли започна изборния ден? Да. От 7, 9 часа е била 20%. И след това от 16 до 20 часа за 4 часа е скочила с 14%. 50% се увеличила. 1 милион и колко хиляди са се втурнали точно след 16 часа. Аз не вярвам на тази избирателна активност, но тя не е и вярна най-малкото, защото на територията на България и в диаспорите, в които наши сънародници са запазили правото си на глас, нямаме 6 милиона и 600 хиляди. Това е някаква раздута цифра, която сведе 4%-ната бариера до 90 740. 91 хиляди гласа можеш да влезеш в българския парламент. Съответно, националната квота също падна до, мисля, че до 9 хиляди и няколко стотин. Никога цената на едно депутатско място не е била толкова ниска. Защо стана така? Не само защото хората са отвратени, а защото им беше внушено, че ако изборите, как беше, приписвате на Марк Твен, тая крилата мисъл, ако изборите можеха да променят нещо, още утре щяха да ги забранят. Това не е вярно. Звучи ексцентрично, може би атрактивно, но ние видяхме как със силата на бюлетината много народи промениха съдбата си. Имам предвид руснаците, имам предвид унгарците, имам предвид словаците, имам предвид и французите, например, които с бюлетината приблизо 70 и може би малко повече процента избирателна активност, но при система от регистрирани избиратели, това е друго. Блокът Национален сбор на Марин Лю Пен или сега е на Мусю Бардела, който е заместим млад политик, 36-7 годишен, има, колко да ви кажа, 31,37% от всички гласували. Срещу партията на Емануел Макрон, която има 14,6%. Ако прибавим към тия 31,34% на Националния сбор и две партии, които се отцепиха от него, например, едната се нарича Републиканците, тя има 7,5%, стигаме спокойно до 40% вот. Сега, разбира се, в Италия лигата на Матео Салвини има 7-8%. Не успя да се представи добре. Затова пък италианските братя на Джорджа Мелони, която хем изглежда патриотично, така стои на политическата сцена, хем е твърдо срещу, кавички, агресията на Путин в Украина, тя има 30% от гласовете. Тя не беше такъв противник на Русия, когато трябваше да
влезе в италианския парламент и след това да стане министър-председател. Тя, просто това е типичната за Европа фурнаджийска лопата, която след като мандалото падне и тя се обърна. И се предполага, че тя може да направи коалиция с това, което е останало от партията или от влиянието на Урсула фон дер Лайен. Факт е, че десетилетната коалиция ХДС-ХСС спечели добър процент. Сега ще ви кажа колко е. 30%. Алтернатива за Германия, германските националисти, има 16%. На половината. Пак е добре, но консервативните, патриотичните партии, партиите, които искат да спасят Европа от тая разоряваща ни война, те не можаха да прехвърлят хребета. Да, ще имат голямо влияние, по-голямо отколкото в сегашния парламент, но така или иначе, десетия Европарламент, който се задава, пак ще бъде доминиран от глобалистите, джендаристите, вече не искам да ги описвам, ястребите, русофобите. Така виждам нещата. Права ли съм, доцент Сарийски? Аз би ги нарекал декаденти, госпожо Ташева, защото става дума точно за абсолютен декаданс, за упадъка на Европа. Както са тръгнали нещата, аз не съм сигурен дали това няма да бъде и последния Европарламент. Изобщо не би се изненадал. Защото само погледнете, има една много дълга тенденция от 60-те години, да речем, когато 28-те страни членки, нали, включва и Великобритания, която доскоро беше член, от 28-те са държали някъде от порядъка на 32-33% от световния БВП. В момента дело на същите 28 държави е някъде от порядъка на 20%. Тоест имаме намаление с над една трета за един сравнително кратък период. И напоследък, през последните, може би, 4 или 5 години, тая скоростта, с която върви това свиване, става все по-бърза и по-бърза. Само погледнете последните данни за индустриалното производство. Буквално днес бяха обявени данните на Евростат за месец април и се каза, че Европейския съюз е отчел с 2% по-малко индустриална продукция на годишна база. Тоест, този април сме произвели Европейския съюз 2% по-малко, отколкото миналия. А що се отнася за еврозоната, там темпа на спад е още по-голям. Т.е. ако вземем само страните, които са членовете на еврозоната, там е от порядъка на 3%. България, като страна членка на Европейския съюз, отчита своеобразен рекорд, защото нито една друга страна няма 16 поредни месеца на силно индустриалното производство. В Германия положението също не е добре, като там отчитат 11 поредни месеца. И това е причината, разбира се, санкциите срещу Русия, причината е зелената сделка, причината са многото антиевропейски политики, които ни се налагат от централизирано европейско равнище. Причината е, разбира се, повишаващата се зависимост от американски енергийни ресурси. Не знам дали сте обърнали внимание, но миналата година дела на американски втечнен природен газ достигна някъде дел около 40%, а сега за първото тримесечие този дел се увеличи до около 73-74%, което означава, че от тук нататък всяко индустриално производство в Европа ще зависи от благоволението на американската президентската администрация. И за това казвам, нали, за да приключа основната си теза, според мен тези политики, които се водят от централизирано ниво, нали, от Брюксел и така нататък, те всъщност са насочени срещу интересите на Европа. Сега, що се отнася до политическите сили? Ако погледнете каква е структурата на Европейския парламент, ще видите, че на практика не се е променило кое знае колко. Защото основните сили, разбира се, това са ЕНП, това е ПЕС, това са тези, как беше Обнови Европа, ами те държат порядъка на около 60%. Същите, които преди се прегръщаха и дружно гласуваха антиевропейските политики, същите тези хора ще управляват европейската политика. Те ще задават дневния ред на Европа, което означава още от същото. Разбира се, това ще означава нагнетяване на напрежение в Украина, продължаване на тези идиотски антируски санкции, които доведаха Европа до сегашното положение. Нали, разбира се, това е джендърството и така нататък. Така че на европейско ниво не виждам кой знае каква промяна да се получи. Що се отнася до отделните страни членки на Европейския съюз, ако си спомняте след първите резултати от европейските избори, се казва, че от 27-те страни членки в 7 са успели да победят така наречените консервативни партии. На първо място бяха тези, за които вие споменахте, Италия, Франция и Нидерландия, но всъщност, ако погледнете каква е политиката на техните лидери, както на Марин Люпен, така и на Джорджа Мелони, Джорджа Мелони и
сега, мисля, че на 24 февруари, по случай 2-годишнината от руската агресия, закара страните членки на G7 в Киев, за да могат там да си правят селфите и там да си провеждат събитията. Нали? Тоест, за нея специално се знае, че тя е винаги била, така да се каже, активен русофоб. А що се отнася до Марин Лю Пен, която доскоро беше етикирана като едва ли неприятел на Путин и русофил и така нататък, не от отдавна през март произнесе една реч в френския парламент, в който заклейми руската агресия и каза, че Франция ще продължава да подпомага Украина по всички възможни начини, в това число и с оръжие, и тя няма причина да се срамува от тая работа. Тоест, настъпи това пребоядисване, за което вие споменахте преди малко. Що се отнася до Нидерландия, ами там, ако си спомнете, се получи една много особена ситуация. Спечели формално партията на Герт Вилдерс, но самия Герт Вилдерс беше постепенно отстранен от управлението и в момента в управлението на Нидерландия влиза човек, който е продукт на специалните служби и който работи за глобалистските интереси. Така че остават само останалите. Става дума за Чехия, Унгария, Австрия и така нататък. Като единствено Унгария е тази, при която успяваме да видим, така да се каже, надмощие на тези суверенистки политики. Единствено там Виктор Орбан успя да издейства споразумение с НАТО, като официално беше потвърдено, че Унгария няма да бъде включена под никаква форма в помощта за Украина. Нито с човешка помощ, нито с финансиране за оръжие, нито под никаква друга форма. Тоест... Да, това стана на ден при срещата му с Йенс Столтенберг. Да. Обаче Йенс Столтенберг веднага се похвали, че на срещата във Вашингтон, която ще е в първата половина сега, 9, 10, 11 юли, мисля, да. Може и да греша с ден-два, във Вашингтон, там ще празнуват 75 годишнината на НАТО, там ще се вземат много сериозни, тежки решения, дългосрочни. Самия наш държавен глава, президента Радев, каза, че това, там ще се вземат, цитирам, екзистенциални решения, че когато тези решения се вземат, Виктор Орбан просто ще излезе от стаята. Защото решенията се вземат с консенсус. Да. За да няма гласове против. Точно така. Тоест, той пак е предал каузата. Пак малко се е навел. Остава да се надяваме, че Робер Фицо, който се връща в политиката, той е, както казва един мой фейсбук приятел, не човека желязо. Да. Може би той ще успее. Ако успее да превият Орбан, трудно може би ще превият Фицо. Не можаха да го убият. Да. Друг няма. Може би България за първи път в нейната история ще изправи гръбнак и примерно ще гласува, да речем, въздържала си. Не си го представя, госпожо Таша. На парламентарната асамблея нямаше нито един, който да гласува въздържал се за решението, което се взе. Ето, вчера научаваме, че на тъй наречената Букурешка девятка, която трябваше да събере източноевропейските ястреби, навръщане от съвещанието, Румен Радев каза, че обща декларация няма да има, тъй като не са постигнали споразумение. Лидерите, министър-председателите на Унгария и Словакия не са присъствали въобще. Там са били посланиците на държавите. Те посланиците са длъжни да присъстват на такива, такива събития. И останах с впечатление от всичко, което изчетах, че и самия Румен Радев не е бил съгласен с подготвената проектодекларация. Това не ни ли дава някаква надежда? Много ми се иска, нали, надеждата умира последна. Но все пак човек трябва да бъде, как беше, оптимист на волята и песимист на разума. Нека да си направим сметка първо за Виктор Орбан. Значи при него става дума за баланс на интереси. Той със сигурност е постигнал споразумение, че Унгария няма да бъде закачена, ако тя позволи на НАТО да прави каквото си пожелае. Както вие казвате, той ще излезе от стаята. И в замена на това, нали, Унгария ще бъде оставена като нещо като Швейцария. Една сравнително неутрална държава, която няма да бъде приближавана до центъра на конфликта, до горещата точка на конфликта. А що се отнася до Румен Радев? Според мен има амбицията да се направи президентски проект. За тая цел му трябва политическо гориво. Всеки политик има политически капитал. И този капитал с времето ерозира.
А за съжаление, капитала на Румен Радев до тук ерозира доста. Нека да си дадем сметка, че той бабува на два проекта, които се оказаха тотален провал. Единият беше Продължаваме промяната, втория беше проекта на генерал Янев, за който също се видя, че няма нищо общо с възлаганите на него надежди. И затова в момента е необходимо някакво ново политическо гориво, което малко да съживи, малко да премахне, да свали от амортизацията на политическия капитал на Румен Радев. Именно поради тази причина той ще се придържа към това говорене, нали, ще заклеймява опитите да бъде вкарана България в конфликта, ще се опитва да възприема някакво по-неутрално говорене, някъде може да участва в различни изяви. Нали, все пак това е нещо, което му е дадено като президент. Но там нататък самата власт да промени нещата не е дадена на президент. Не е в прерогативите на президента, защото в крайна сметка тия решения се гласуват в Народното събрание. На парламентарната асамблея присъстват представители, в които президента не участва. От тази гледна точка не съм убеден, че особено при тази структура, която имаме в момента, както виждате, ние имаме подреждането на същите ястребски партии. Нали, става дума и за ГЕРБ, става дума и за ППДБ, става дума и за ДПС, които се опитват да вземат някаква щобода балансирана позиция, но те са глобалисти и в никакъв случай няма да се противопоставят на участието на България, активното включение на България в този конфликт. И затова смятам, че ако трябва да залагаме, не бих си заложил заплатата на задържането на България страни от конфликта. Според мен това е чисто политически ход, който се стреми да вдигне малко рейтинга, за да може, когато той обяви свой политически проект, да има автентичен избирателен вод. Чакайте сега да пресметнем няколко неща. Mm-hmm. Напълно приемам вашите аргументи, но до следващите президентски избори, които ще се проведат през ноември 2026 година, остават 2.5 години. Да. Виждате колко много тези ястреби, както ги нарекохте, те са доста проскубани кокошки, според мен, ама айди, подходякът. Нека от общивост да ги наричам ястреби, да. Да, някакси обидно ми е за ястреба. И ястреба е юнашка птица, да, нали, сокола. Да, прост. Какви ястреби са те, но много ги е страх от президентски проект. Много. Аз съдя по лицето на евроатлантизма, искам така да го покажем. Това е много красиво, красноречиво лице. Първи номер, колеги. Ето го. Това е лицето на евроатлантизма. До там е паднал, искам да кажа, българския евроатлантизъм, който гони, цитирам, про-Путин агенти от властта. Той обсипва президентството не само с обвинения, но и с клевети, за които при други обстоятелства и други хора той би трябвало да носи наказателна отговорност. Ще се върна след малко на него, но вчера пак се е излял, казала, че е зачеркнал поредния проект на Румен Радев 3 март. Сега, ако Румен Радев, да оставим Пеевски, след малко може би струва да се върнем на него, защото аз не понасям просташкото поведение в парламента и в политиката. Трябва да има някакъв вкус все пак. Но все едно. Кога той трябва да напусне Дондуков 2? 2.5 години му остават до края на мандата. Какво става след края на мандата на един български президент? Аз мога да припомня Желю Желев, който до последния момент, в който резидираше на Дондуков 2, се смяташе за най-популярния политик. Излезе, създаде партия, наричаше се Либерална алтернатива. И 1997 година ли беше дана изборите, тя спечели 0.36%. Същото сполетя и Петър Стоянов, когато реши да оглави СДС 2005 година. Пълен провал. Същото стана и с Георги Първанов. Напусна, уж беше най-успешният политик на прехода, цитирам както го величаеха. Създаде АБВ, което 2013 година на изборите пропадна. 2014 го вкараха, според мен, с някакви мушинги там. Да, не знам как, на минимум. Да, да. Но и сега вече е изчезнала тая партия. Защо?
Защото в общественото съзнание на България висок рейтинг има институцията президентство, а не човека, който я заема. И това е правилно. От момента, в който той излезе, той става другаря или господина, примерно Румен Радев. Той ще изтине, ще се спихне, ще трябва да разбере, че е трябвало да напусне, да направи един вид жертвата, да остави на Илияна Йотова да довърши мандата, а той да тръгне да работи за нов проект, който да измете тези проскубани кокошки от политическата сцена, защото може да го направи. Все още, според мен, може. Най-великото умение на този свят е да знаеш кога да се оттеглиш. Защото ако не се оттеглите на време, просто ставате смешни в очите на онези, които са ви подкрепили, харесвали и така нататък. И както ви казах, губите политически капитал. Той се амортизира с времето. Не знам, защо така пропуснахте президента Плевнелиев. Той не направи проект. Да, защо той не направи? Той за мен е образец за президента, който беше в твърде големи за неговите крачета обувки. Обувки, да. В момента се опитва, нали, някакси да вегетира, но не му се получава особено. Що се отнася до Румен Радев? Вижте, нали знаете, че ако искате да създадете нов продукт, това число е политически, онова, което го продава, не е продукт, това е легендата за него. Тоест, ако вие се опитате да продадете някакъв козметичен продукт, нали, като просто поредната новост, едва ли ще ви обърнат съществено внимание. Но ако кажете, че това е рецепта, която е била използвана лично от Клеопатра и че това е нещо, което е свръхзасекретено, да речем, в някоя военна лаборатория и така нататък, тогава ще го купуват като бесни. Същото нещо се отнася и за политическите проекти. Ако вие се опитате да легендирате президента като такъв, който е нали, изцяло в противовес на сегашната политическа система и като такъв, който може да промени нещата, още повече пък ако решите да смените и самата система и както в момента някои от малките партии говорят за създаването на президентска република, нали, за абсолютна реформа на държавното устройство, това е нещо, което би се продавало. И според мен всичките тия палячощини, които виждаме, нали, посичането на възможния президентски проект, критиките от едната и от другата страна, които лично на мен до голяма степен ми приличат на Световната федерация по кетч. Както знаете, там излизат едни едри мъжаги, които се зъбят един на друг, но когато се затъркалят по пода, те първо имат договорка да не се контузят и второ си приказват, нали, чисто приятелски, кой каква кола си е купил и кога ще излезат да се черпат. Горе-долу това е, което се получава в политическия живот. Вижте, един американски икономист беше казал, че политическия живот отдавна е превърнат в нещо като отдела за развлечение на военно-промишления комплекс. Тоест, мястото, на което се взимат големи решения, това е бизнеса на военно-промишления комплекс. Оттам нататък всичко е, както ви казах, развлечение и водевил. Това, което се прави в момента, именно за да легендира Радев, защото ако се върнем малко по-назад, вие допускате ли за една част от секундата, че той няма достатъчно интелигентност да преценява хората срещу себе си и да знае, че тези, които вкарва в политиката, и Кирил Петков, и Асен Василев, и след това генерал Янев, няма да постъпат по този начин. Че той не е бил наясно с техните убеждения, значи това казва, че той или няма право на преценка за хората, което абсолютно го дискредитира като лидер, или пък ви показва, че някаква предварителна договорка да вкарате в политиката хора, които изпълняват нечия чужда поръчка, което също го дискредитира и го прави, меко казано, негоден за лидер на един автентичен политически проект. Това е възможна хипотеза. Напълно възможно е да бъркам, но ако трябваше да организираме залагане, както ви казах, това е хипотезата, на която аз лично бих заложил. Така. Аз съм съгласна, че... Искам просто да взема повод от вашата реплика, че политиката е забавление за военно-промишления комплекс. Забавление за масите, за военно-промишления комплекс е бизнес. Да, сещам се за един много, много стар филм, френски, Фанфан Лалето с Жерар Филип. Жерар Филип, извинявайте. Разкошен актьор, който започваше така. Войната е единственото развлечение на кралете, в което участват и народите. Прави ви впечатление, че действително като че ли не е нужно да имаш някакви много тънки сетива, като че ли всички са се наговорили сега да правят експертно правителство. И то пролича още в кампанията, защото доцент Сарийски кампания нямаше. Да. Кампания нямаше, нула кампания. Кампания означава сблъсък на възгледи. Означава дебати. Лидерите излизат. Дори в щатите, където
казва, че как се казваше, дълбоката държава с банките, военно-промишления комплекс решава кой ще бъде президент. Дори и там имаш сблъсък на двамата основни кандидати, най-силните. Да. Аз смятам, че тук трябваше да има дебат Борисов-Нинова. Нинова твърди, че 10 години се борила с Борисов. Майди излез при Бориса с него пред телевизионните екрани. Или Нинова-Пеевски. Или Пеевски, Кирил Петков, или там Асен Василев, кого и Лорер, когото си изберат. Или трябваше да има дебати на лидерите на политическите формации, които искат, молят българския избирател да им даде доверието си. Единствените, които влизаха в дебати, бяха, така да се каже, хората извън парламента или от втория ешелон. Примерно Петър Волгин направи дебат с Радан Кънев. Лидера на ВМРО Красимир Каракачанов участваше непрекъснато в дебати, но не беше допуснат да дебатира нито с Борисов, нито с Нинова. Нямаше дебат. Което означава какво, скъпи зрители, според мене? Това означава, че процентите, които ще вземат предварително, са били договорени. Точно така. Това първо и между другото споменахме, че се очаква експертно правителство. Значи това винаги се прави, когато искате да избягате от отговорност. Защото само си представете правителство право на ГЕРБ или на ГЕРБ ППДБ и така нататък. Това би означавало, че за катастрофата, която вероятно се задава, някой трябва да поеме отговорност и това ще бъдат точно партиите, които стоят за това правителство. Докато формулата е експертно, технократско и каквото още се сетите, там постъпвате като за жертвения агнец. Натоварвате всички грехове на гърба му, изпращате го поживо, поздраво и вие оставате чист като сълза. Просто ситуацията, в която се намираме в момента, изобщо не изглежда добре. В предварителния доклад, конвергентен доклад на Европейската централна банка, имаше някои доста притеснителни констатации, в това число и за тази година, за 24-та. И според мен това потвърждава голяма част от наблюденията на немалко експерти. Това е причината, поради която никой не иска да поеме отговорност, камо ли пък за 2 или за 3 години, или пък за 4, както се говори, че ще изкара пълен мандат. И негативите, които ще се изсипят върху икономиката, да бъдат поети от някоя политическа сила. Още повече на фона на хипотезата, че е възможно сега през зимата да имаме следващите избори, защото, нали, как беше хемо, е ред, хемо се пада. Защото ще са минали изборите в Съединените щати и ще знаем как се е променила и дали се е променила генералната доктрина. Тук, между другото, една скоба бих искал да отворя, независимо кой ще спечели, дали републиканци или демократи, аз изобщо не мога да си представя някаква сериозна промяна. Много хора възлагат надежди, да речем, на републиканците, ако Доналд Тръмп и републиканците спечелят, че може това нещо да доведе до някаква сериозна промяна на политическата линия. Но чухме едно отдавна изказване един сенатор републиканец, Линдзи Греъм, който не помня от кой ще който каза, че в Украина имало залежи за, мисля, че 12 трилиона и това не може да бъде оставено в ръцете на Путин. Да, ние го пуснахме тук във вторник в предаването Полюси. Той е изключително циничен. Той казва, че ние не можем да оставим тая златна мина на Путин да си я дели с Китай. Тоест, Съединените щати смятат, че недрата на Украина са техни. И от тях зависи на кого да ги раздават. Но той не е приятел на Тръмп. Не е приятел. Съгласен съм, но той е говорител на едно много силно лоби, което е изразено, което е представено в кръга на републиканците. И затова няма да е толкова лесно да се вземе за външнополитическата линия. Не на последно място, ако погледнете как са разпределени фигурите по шахматната дъска, Съединените щати очакват приближаването на конфликта с Китай. Нали, в зоната на Тайванския проход, това е нещо, което е неизбежно. Двете страни се подготвят за този конфликт. И именно поради тази причина Съединените щати имат интерес от поддържането на огъня в Европа, защото те правят нещо подобно на това, което прави Римската империя след времето на император Адриан. Нали, когато построяват валовете, те започват постепенно да се изтеглят от лимесите, защото тая огромна структура не може да бъде поддържана. Но онези социални структури, нали, племена или квазидържавни образования,
те са вкарвани в конфликт едни с други, за да не могат да се обединят и да нападнат метрополията. Горе-долу това е, което прави Съединените щати. И те имат интерес от поддържането на този конфликт. Евентуално той може да бъде променен по форма, но не е по съдържание. В никакъв случай, независимо от това, кой спечели на изборите. Така, аз непрекъснато срещам и то от генерали, верно пенсионирани генерали или някакви военни експерти, които имат така респектиращ опит професионален във военното дело, че Третата световна война била неизбежна. Сега не знам за какво ни подготвят, аз се намирам напълно избежна. Защото да. защо трябва да умираме? Защо трябва да се разорява цяла Европа? Аз смятам, че това е най-великата цивилизация, християнската. Да ме извинят синолозите, ислямолозите. Така смятам. Защо трябва да стане това? Защото един кръг от хора в Киев не иска Украйна да стане неутрална. И понеже те не искат тя да стане неутрална, защото това е единственото условие. Да подпишат, че ще бъдат неутрални, няма да се присъединяват ни към НАТО, ни към ШОС, примерно, защото в Азия има една друга шанхайска организация за сътрудничество, която набира сила и влияние. Само това трябва да кажат. И понеже те не желаят, цяла Европа, цяла цивилизация трябва да падне на дъното. Вижте, този кръг, за който говорите, не се намира в Украйна. Значи Украйна е като ръкавицата, която пасва на всяка ръка. И чисто и просто движенията, които виждаме там, те са продиктовани от един център, който се намира в Вашингтон. Само се замислете как бих изглеждали нещата, когато си говорим за неутрално, защото всъщност това е ключовия момент. Това е причината за нападението, основната причина, казус бели, причината да. За нападението на Руската федерация. Ако се замислите как бих изглеждали нещата, ако да речем Русия беше започнала да води преговори, да речем с Канада или с Мексико, да влезат в някаква такава и някакъв източен военен блок. Да. Ами, това щеше да бъде пар екселанс казус бели, щеше да бъде причина за Съединените щати да изстрелят ракетите, както кубинската ракетна криза. В момента, в който започнаха да разполагат в Куба ракети, отговорът от другата страна беше: ние сме готови да изстреляме нашите. Изобщо не бива да разполагате вашите ракети там. Защо сега Америка смята, че Путин не може да се държи по същия начин? В крайна сметка това е присъщо на всеки един геополитически център, а Русия е геополитически център, колкото и да не се иска да го признае, и тя придобива все по-голяма и по-голяма субектност. Вчера, между другото, беше, не знам дали се обърнали внимание вашите зрители, Деня на Руската федерация, Деня на Русия. Yeah. Този ден води началото си от 1990 година. Всъщност, нали, има и един 12 юни от 1480 и се спори кой от двата е поводен. 1990 година Русия обяви декларация за своя суверенитет. В тази декларация беше записано, че нищо няма върховенство над руската конституция. Докато ако погледнете модела на Европа, за нас над националното законодателство има приоритет. Ние винаги трябва да се съобразяваме с това, което е разписано в директивите, и да съобразяваме нашето законодателство с тези директиви, и съответно регламентите пък стават пряко приложими. Кой модел от двата е по-жизнеспособен според вас? Та всъщност това е причината, това е причината да искат да смачкат Русия, това е причината да искат Русия да се откаже от своя суверенитет. А най-лесният начин да го направите е когато блокирате паричната система на една страна. Това е в Европа да вкарате една страна в еврозоната и оттам нататък да държите ключа за парите. А ако не можете да го направите, чисто и просто да разположите оръжие, да разположите ракетни бази по нейната граница и тя вече става ваша. Да, вчера беше денят на Русия. Между другото, да добавя нещо любопитно за нашите зрители. Да, той е създаден 1990 година от Елцин и неговите олигарси и се е наричал Деня на руската независимост. Да. Русия е чествала своята независимост. От какво, Боже мой, е станала независима? От Съветския съюз. Да. Тоест Русия е станала независима от себе си, защото тя беше доминиращата нация. И Путин промени името на този празник, струва ми се, защото Русия да празнува разпадането на Съветския съюз, което всъщност беше същността на този празник, е перверзия, наистина. Съгласен съм. Просто се сетих за него, защото декларацията беше записана върховенството на Конституцията, а това е ключовата точка, между другото, в тази декларация. Това беше само един штрик. Да. Вие споменахте Карибската криза, ами те, руснаците, пак са там. Тук днес, утре,
Значи снощи бяха на 50 км от Кубинския бряг. Вижте, това, което се случва в момента е, че Западът живее в някакъв свой илюзорен свят. Съвсем доскоро, нали, ваши колеги от големите медии, анализатори, иронизираха БРИКС. Иронизираха Русия, че е бензиностанция с ракети. Иронизираха БРИКС, че това са, нали, държави, които са събрали като клуб по интереси, които не могат да направят нищо смислено. Но всъщност, точно тази структура даде сигурност на Саудитска Арабия да се откаже от 50-годишното споразумение и да продължа споразумението, така че да продължат да котират суровените си в долари. Това е историческо събитие, което ще доведе до тектонични промени на валутните пазари. Точно тази структура, както до преди една година я подиграваха, че е недостатъчно способна да може да създаде своя собствена валута, в момента работи по създаването на такава, мисля, че се нарича юнит. И това е нещо, което окончателно ще я откъсне от западната сфера за финансово влияние. Същата тази структура успява да помогне на Русия да оцелее в ситуация на жестоки санкции. Вчера или онзи ден беше обявен поредния пакет от санкции срещу Руската федерация, като Московската борса беше изключена, нали, беше вкарана в един специален списък, така че да бъде забранено да се търгува с валута. И се предполага, че това е нещо, което може буквално да блокира работата на борсата и съответно валутните транзакции, но това, което трябва да кажем, е, че Русия и БРИКС се подготвят за този сценарий още малко след началото на конфликта, още от месец март. И те постепенно ограничиха разплащанията в чужди валути, постепенно изкараха сделките, валутните сделки да се извършат извън борсово, така че това, че тази борса в момента е вкарана в санкционния списък и нейната работа отчасти ще бъде блокирана, няма абсолютно никакво значение. Само за справка, 22-а година на тази борса дела на търгуваните юани беше от порядъка на 1%. В момента е 50%. Чисто и просто, когато искате да направите някаква транзакция, вие превъртате транзакцията през юани и след това кореспондентска банка, която се намира в Китай, успявате да ги завъртите в долари, евро или каквото си пожелаете. И това е именно благодарение на тази структура БРИКС. Това, което искам да кажа, е, че Западът някак проспа всичките тези години създаването на алтернативни центрове на влияние, а тези центрове на влияние имат реален потенциал. И това, което виждаме в момента, е неговата, нали, тяхната материализация, да, както финансова, така и чисто военна. Нали, вие споменахте за Куба, аз се опасявам, че нещата няма да се ограничат само с Куба. Да, и очевидно върви подготовка. Например, една от последните неща, които прочетах днес е, че в Крим вече са разположени С-500 Посейдон. Да. Далекобойно оръжие. Което е катаклизъм. В смисъл използването на това оръжие. Човек трябва да ги разбира. Значи Зеленски, той е шоумен, той непрекъснато се репчи. Твърдят, че вече с Атакамс или с Storm Shadow са ударили някакви военни обекти навътре в Русия. Удряха радари с дронове, така твърдяха. Радари с дронове, например, в Армавир. Крайно време беше да им сложат под носа едно такова оръжие и те да се умълчат най-малкото, ако не да слушат, защото тук шега не бива. Вижте, преди малко си говорихме дали е възможно да бъде избегнат Трета световна война. Според мен единственият възможен сценарий за нейното избягване, това е нова студена война. Тоест разполагане на еквивалентен военен потенциал от двете страни и всъщност възобновяване на онзи страх, който имаше преди 1989 година, а именно страха, че всяка от страните може да доведе до непоносими щети за другата страна. Да, да. Защото след 90-та година бяха нарязани оръжията на източния блок и това е, което даде сигурност на западния център на влияние, че той може да прави каквото си иска. Възстановяването на потенциала от другата страна, това е процес, който върви с бесни темпове. При конвенционалното оръжие, ако погледнете капацитета за производство, да речеме, на снаряди, този само на Русия не съпоставим с потенциала на Запада и то с пъти по-голям. Да. И също нещо се отнася и за останалите оръжия. От тази гледна точка, според мен, единственият възможен сценарий да бъде избегнат Трета световна война е именно този. И от тази гледна точка, за мен, не би трябвало да се притесняваме от това, че оръжията се доближават до западните граници. Ами, да, студената война донесе на света дълбок мир, паритет. Точно така. Вие допускате ли, че глобалният юг, който гравитира около БРИКС, и ще влезе, вероятно, макар и само като периферия някои страни, в БРИКС, той ще поддържа този мир. Няма ли да се
да избухнат там горещи точки между различните страни, които формират глобалния юг. И знаете ли, ще ви кажа, днес в Борго Егнасия, това е един разкошен курорт в Южна Италия, се събират G7. G7 са Съединените щати, Британия, Япония, Франция, Италия, Германия и нещо пропуска. И Канада. Обаче, заедно с тях присъства папата. Присъстват две сакрални личности. Папата и Володимир Зеленски, защото без него никой не може да се срещне по света. Да. Нали, той идва дори когато не е канен, както се случи в Сингапур. Да. Присъстват Индия, Бразилия, те са коткани сега, те са ухажвани. Индия, Бразилия, Египет, Алжир, Тунис, Обединени арабски емирства и някои африкански страни, като Кения и Мавритания, които са без особено значение. Но там Световната банка, шефовете, Международен валутен фонд, Африканската банка за възстановяване и развитие. Искам да кажа, че ще продължават опитите част от БРИКС да бъдат откъснати. Аржентина вече откъснаха. Да. Аржентина ще бъде на G7 сега. Да. Мисля, че пропуснах да я спомена. Реформите на Хавиер Милей са минали през аржентинския парламент. Хавиер Милей е нейния лидер, който иска да изхвърли песото аржентинското и да го замени с американския долар. Аржентина е поредния експеримент. Нали, Хавиер Милей предложи някакви много странни мерки, които няма никаква икономическа логика. Повечето хора го възприемаха като анархокапиталист, но той не е дори анархокапиталист, той е чист анархист. Но останалите държави, за които говорим, разбира се, ще бъдат така правени опити да бъдат привлечени, но спомнете си, че миналата година Европейския съюз организира няколко срещи именно с страните от глобалния юг и в различни формати се опитаха да ги привлекат на своя страна. Нещо не се получи. Защото въпросът е какво може да предложите на тези страни. Това, което предлага Запада, е единствено да ползва техните ресурси. Това, което предлага структурата БРИКС, е някакви варианти за интегрирано развитие. Макар все още да не е ясно как ще изглежда това развитие, защото разговорите се водят неформално. За разлика от нашите срещи G7, Световна банка и така нататък, тези срещи се провеждат неформално. Договорките, които се постигат, не се публикуват и не се оповестяват, не се артикулират много ясно, но със сигурност тези договорки текат, защото, както виждате, тази структура става все по-монолитна и все по-монолитна. До миналата година беше немислимо да се мисли за тяхна валута. Тази година, сега през месец март, бяха обявени към БРИКС, има един комитет, делови комитет, който през март обяви, че това е един от приоритетите. И сега на срещата през юни, нали, то беше от първите дни на юни, обявиха, че по такъв проект вече се работи. Там са включени банката на БРИКС, там са включени различни регулатори от страните членки на БРИКС и така нататък. И се очаква буквално до месеци този юнит проект да започне да работи. В момента е само като прототип. Та, ако погледнете какво предлага Запада и какво предлага структурата на БРИКС, нали, вие ако сте на място на някои от тези страни, ако няма някакво средство за много силен политически и икономически натиск, сериозно ще се замислите на чия страна да минете. Добре, ще чакаме 24 и 26 октомври, да, когато ще се състои лидерската среща на БРИКС. Турция иска да влезе там. Стана ясно от срещата на външните министри на държавите от БРИКС сега в Нижни Новгород. Тя приключи. Така че ще чакаме октомври, малко преди президентските избори в Съединените щати. Дават ми сигнал колегите, че минутките на предаването са изтекли. Благодаря ви, доцент Сарийски. Как казахте, че ще се казва новата валута? Юнит. Юнит. Или юнит, да. Това ще бъде децентрализирана валута. Асоциираме която... единство някакво или единица. Да, допускам, допускам, че това е, нали, опит за, нали, за някаква асоциация, като всъщност това ще бъде децентрализирана валута, която ще работи на базата на блокчейн, но няма да бъде автентичен блокчейн, т.е. това, което виждаме при биткоините. Там ще има авторизирани възли, които ще могат да имитират тази валута. Идеята е да избягате от системата на разплащания, нали, която може да и бъде блокирана по всяко
кратко време. И друго, по което работят БРИКС, това са рейтингови агенции. Така че да не могат да ви смачкат рейтингите, защото ако си спомнете, европейските финанси бяха унищожени точно по този начин, по време на така наречената дългова криза, когато англосаксонските рейтингови агенции понижиха рейтингите и Европа изпадна в криза. БРИКС се опитва да предотврати всичките тези рискове и, както виждаме, до момента се справя не лошо. Дай Боже! Това беше всичко за днес. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви за поканата. Казвам ви сега довиждане, скъпи зрители, до следващия четвъртък в 17.15 в предаването Срещу течението. Останете с телевизията на България.